Това няма да е нищо от новата книга, тя е с разкази. Така че то пак са истории, понеже са фантастични, близки са до приказките, но все пак. Така, сега видим какво. Няколко кратки приказки. Първата е приказка за слуха. Всъщност, те са от един цикъл, който съм... Един цикъл, който съм замислила, царски приказки се казва. За сега някъде 12 плюс 1, т.е. 12 приказки ще видите от какъв тип и една чисто оригинална. Всичките са кратички и честно казвам не знам приказки ли са притчи или са някъде по средата ли е, но вие преценете. И така, приказка за слуха. Един цар имал едничка дъщеря. Тя била много красива, много горда, а главата й била пълна с идеи. Когато се вземала да ги осъществи, никой не можел да й попречи. Дошло време принцесата да се омъжи. Дочула тя, че най-прекрасният принц обикаля света омагьосан като жаба и напразно търси момиче, което със своята любов да го отърве от магията. В главата й веднага се родила идея. Татко, казва тя на царя, време е да се оттеглиш от престола, нали? И искаш да си намериш достоен заместник. Така е, дете мое, отвърнал уморения цар. Но не мога да те принудя да вземеш съпруг, когото не желаеш. Затова кажи ми, избрала ли си вече някого? Принцесата разкрила намеренията си и още на следващия ден се впуснала в търсене на омагьосания принц. Дълго ли, кратко ли пътувала, но накрая се завърнала в двореца с огромна петниста жаба с изцъклени очи. Всички се стъписали, когато видели странния годеник, но никой не посмял да противоречи на принцесата. Вдигнали голяма сватба. Когато тържествата приключили, търпеливо зачакали жабата да се превърне в принц. Но краят на злата магия не се виждал. Докато чакали, старият цар се оттеглил и на престола се възкачил новия му зет. Минавали месеци, минавали години. Всички продължавали да чакат промяната и ограждали царя и царицата със своето верноподаническо преклонение. Никой не се е замислил дали любовта на принцесата била истинска, за да развали магията. Никой не се е замислил дали изобщо имало магия или царството се управлявало от най-обикновен жабок. А може би никой не искал да признае, че историята за магиосания принц се оказала най-обикновен слух. Добро. Следващото е... Трябваше да има целун. Няма. Приказка за познатата гледка. Огромна тълпа задръствала улиците, по които трябвало да мине царят. Всички искали да видят с очите си неземните му дрехи, които от месец се шиели в двореца. Много труд и пари стрували тези дрехи на хората и затова разбираемо било желанието им да зърнат онова, в което придворните шивачи ги били превърнали. И ето, че на начало на блестяща процесия се задал самият цар, кимайки благосклонно на поданиците си. Но техните възгласи, в отговор на добросърдечната му усмивка, били плахи и настроени и постепенно отихнали съвсем. Я, вижте, царят е гол, извикал едно малко момче. Трай бе, пернал го баща му през врата. Да не мислиш, че ние сме слепи. Хората наоколо закимали и въздъхнали, защото тази гледка виждали не за първи път. Това е второто. Така, какво стана? Имаме и приказка за традицията. В едно малко царство царувал малък цар, но докато той царувал, народът му мъдрувал. И ето какво решил. Стига сме слугували на някакъв си цар. Да не би той да не е човек като нас. Време е да сложим край на самодържавието. Не ни трябва вече цар. Спуснал се народа с тези думи към двореца, обсъдил го и го превзел. Пленил всичките министри и съветници, а царя го осъдил на смърт. Сръчни майстори сръчно направили ешафода. Палачът сръчно отсякал главата на царя. Царят е мъртъв, обявил той. Гръмки възгласи последвали словата му, но секнали изведнъж. Хората започнали да се оглеждат, да се споглеждат, сякаш очаквали нещо.
Тогава един от слугите на царя, един от онези вечни неблагодарници, които имат всичко, но искат още повече, излязъл напред и като протегнал ръце към свой стар приятел, гръмко извикал: „Да живее царят!“ Тълпата ревнала, доволна, че са отгаднали желанието й. Тайнството на традицията не се изгубило. Така, и това вече е една оригинална приказка. Няма да поне мисля, че няма да откриете нещо. Приказка за шута. Не искам вече да бъда шут, казал един ден един шут. Не искам хората да мислят, че съм луд, само защото шут се римува с луд. И оставил шутът шутлука. Станал сериозен. Започнал да говори само това, което казвали и другите. Но каквото и да продумвал, хората наоколо се смеели. „Гледай го ти, шута, ама че шегаджия!“ Напразно ги уверявал той, че говори сериозно, че казва онова, което казват и те, че прави същото, каквото правят и те. Никой не му вярвал. Всички се смеели и викали: „Ех, какъв шут! Чуйте го, той е луд!“ Натъжил се шутът. Престанал да ги уверява, че е като тях. Просто продължил да говори същото, което говорили другите. И да върши всичко, което вършили и те. А те продължили да му се смеят, защото били уверени, че е луд. И защото имали нужда от шут. И защото им било по-лесно да гледат на глупостта отстрани. И сега нещо различно. Този път е на детска приказка и тя е в Рим, ама все пак е приказка. Приказка за дърволюб. В дън горите ти лилейски, там зад планините змейски, стар магиосник си живял. Дърволюб се той зовял. За дърветата се грижал, храсти непослушни стрижал, на животните помагал, зима им хранилки слагал, лете пазал им главите от стрелите на ловците. Пътниците недолюбвал, но и никой не погубвал, нито хора, ни коне. Изпровождал ги дорде вярната пътека хванат. Гледал да не изостанат в гората по нощите, за да не мърсят тревите, огън за да не кладят и дървета да секат. Ала ето, че веднъж в един проливен дъжд трима братя, три ездача се промъкнали в здрача. Скрили се на сушина в хижа дървена една. Там огнището горяло и котленът него вряло. И сушили се, хъпнали и пред огъня седнали. Първият им казал: „Братя, да си разделим гората на големи части три, и щом се развидели, всеки своята страна да обходи през деня. Скрито е добре дървото, дето пази се златото. Казват, че блестяло цяло, като златно огледало.“ Разговорили се сладко, ала то било за кратко, че магическа умая влязла в малката им стая и изпратила им сън. А на сутринта отвън, що да видят? От вратата три пътеки към гората изкусително зоват. Стегнали се те за път. Яхнали конете врани и поели според плана. Първият поел наляво, по пътеката най-права. Тя като сребро блестяла, ала скоро изтъняла и пред нашия юнак се стопила като сняг. И тога за далечината блеснало дърво от злато. Той към него запрепускал, но гората го не пускала. Разярен секира взел, да си стори път поел, но един огромен бор на земята го съборил. Втория брат свил надясно. С другите простил се гласно и препуснал той напред по пътека с цвят на мед. Дълго, кратко ли вървял, ала изведнъж се спрял. Нямало пътека вече, само нейде надалече, някъде насред гората светало дърво от злато. Той сърдито изръмжал, огън страховит наклал, да без много да се бори, до дървото път да стори. На пламтящите езици хвърлили му две искрици, те подпалили юнака, затъркалил се той в мъка. Малкият поел средата. Лъкатушил из гората по пътека от листа, но изчезнала и тя, вятър щом като повял. Тъй юнакът вмиг видял, че далече в тъмнината светело дърво от злато. Бързо той от коня слязал, в тъмното смело навлязал, крачил дълго, падал, ставал, а все не приближавал. И тогас, под дъб зелен, той видял ранен елен, с болка горда, и затрогнат, спуснал се да му помогне. Но еленът изведнъж се превърнал в престар мъж.
Юначе, ти се справи, казал Дърволюб направо. Ти гората уважаваш и награда заслужаваш. И без много шум и прах, злато блеснало край тях. Ами братята ми, старче, те при мене са, макар че първият е зле ранен, вторият пък обгорен и не могат да пътуват. Първо ще се полекуват тук в гората, след това ще ги пусна от дома. Дърволюб се поклонил и в мрака се стопил. Изведнъж развиделяло, птиче в клоните запяло, слънчев лъч се заиграл, път в кората той огрял. Златото юнакът взел и към къщи сам поел.